До сега в Шумен не съществуваше услуга, която да бъде в подкрепа на хората с деменция. Първоначално центърът ще работи с групи от 8 души. За тях ще се грижат рехабилитатор, двама социални работници и санитар. Ще има специфични дейности, насочени към целевата група. Ще предоставяме рехабилитация, трудотерапия, но открито и закрито, както и арт-терапия. Рехабилитацията ще бъде в зависимост от конкретните нужди и потребностите на всеки индивидуален потребител. Ще се предлагат две форми на рехабилитационна дейност – двигателна и социална рехабилитация. Парите за ремонт и обзавеждане ще дойдат по два проекта, които общината спечели, и с тях сградата на улица Гоце Делчев ще бъде пригодена за ползване на социалната услуга. Дейността ще бъде финансирана като държавно делегирана дейност. Принципа на настаняване ще бъде ротационен. На този етап стартираме с 8 потребителя. Провеждаме работни срещи, в които създаваме критерии за настаняването в център, за ползване на услугата в центъра. Предстоят срещи с лекари-специалисти в сферата. В община Шумен са регистрирани 139 възрастни хора, които страдат от деменция. Затова кметският екип ще работи за разширяване на подкрепата, която такива хора и техните семейства имат възможност да получат.